Нови цени на водата от началото на тази година в цялата страна. Най-скъпо за кубик ще плащат жителите на Разград и областта 6 лева и 10 стотинки. Увеличението е близо 13% и породи недоволство сред хората. Как ще се отрази поредното повишение на бизнеса и услугите? Как го приемат и гражданите? Наталия Йорданова е в Разград. Здравей! Разкажи ни повече. Виждам, че има вече доста хора за теб. Да, Лора, здравей. Да, наистина, говорим се с хората тук преди нашето включване. Социално поносима ли е тази цена, тъй като това е един от мотивите на КЕВР, за да одобри исканата цена от дружеството. Има си методика за това. Смята се, че е социално поносима, ако не надхвърля 2,5% от дохода на домакинство спрямо средно потребление 2,8 кубика на член от домакинство на месец. Но нека първо към представител на бизнеса да се обърнем. Мирослав Гранчаров. Господин Гранчаров, вие имате фирма. Няма да обясняваме какво произвеждате, но трябва да калкулирате новата цена и тези нови проценти, около 13, до какво ще доведе това за вашето производство? Много е важно това, какви количества вода, разбира се, ползва бизнеса, с който оперирате, но определено тази цена трябва да бъде калкулирана като себестойност в услугите, които ползват фризьорката до големия завод. Така, това обаче ще доведе ли до отлив на клиенти, защото същите тези хора тук, които ще отидат и при фризьорката, ще трябва да платят по-високата цена от дома си и по-високата цена на услугата или на продукта, който ще купят. И някои дами могат да решат да си направят прическа вкъщи, вместо да отидат да ползват услугата на фризьор. Но по-важен е фактът, защо се повишава цената на водата. Дружество, което е оператор, разполага с една система, която е стратегически важна и е критична. Това е система Дунав, която е изключително енергоемка и ползва много ресурси, за да докара вода от Дунава до Разград. Над 100 км, благодарение на помпи, електричество и това е основната много причина. Много скъпа услуга. Тази система е проектирана да носи вода до Шумен, до Нови пазар, всъщност не до Нови пазара, до Търговище, до Лозница. Я плащат? А сега тези разходи ги плащат само гражданите на Разград. На Разград. Така, нека да чуем и гражданите на Разград. Здравейте! При вас, вие вече като домакинство, колко кубика ползва вашето домакинство и колко би трябвало да платите сега с новата цена? По принцип, между 12 и 15 кубика. И сега, като сметнем, по принцип плащах повече вода, отколкото ток. А тук нататък положението ще стане още по-зле. Сметката за водата ще надхвърли тази за отопление? Абсолютно. Абсолютно, при условие, че сме и зимен сезон. Ако говорим и за качеството на водата, какво качество осигурява ВИК оператора? Според вас, господин Монев, има ли добро качество, поне срещу тая цена, която сега трябва да плащате? Категорично заявявам, че качеството на водата не отговаря на цената, която хората плащат. Първо, тя не става за пиене, не става за готвене, не знам за миене на съдини дали става. Пиете ли вода изобщо от чешмата? От години никой от Разград не пие вода от чешмата, защото тя е толкова замърсена и с лошо качество, че не става за това. Вие преди малко ми казахте, наложило се уреди миялна пералня да защитавате, благодарение на какво и защо? Монтирахме предварителен филтър на захранваща тръба на пералня и съдомиялна. След 2 дена имаше спиране на водата и след като я пуснаха, този филтър беше натъпкан с скал. За да си предпазиме уредите, предварителен филтър, годност 2 дена. Водата мирише. Бойлер трябва да се почиства от варовик всяка година и вадим варовик по 1 кофа. Това е качеството на нашата вода. Ако обаче качеството е добро, бихте ли били съгласни вие да платите цената, за която е мотивирал съответния оператор, ВИК оператор? Може би, ако загубите не бяха 3/4 от общото количество вода, което идва. Тоест, ние плащаме за това, че някой някъде не си е свършил работата и по система Дунав се губят 3/4 от или 75% от водата, която се помпи от Дунава. Това е абсурдно. Тези загуби как биха могли да бъдат минимизирани? Има ли някакви... Тук имаше един човек, който е много гневен. Вие ми казахте, ето близо 80% са загубите по трасето, а гражданите на Разград трябва да ги плащат. Ими, правилно казах. И то е истина. Това е истина, даже повече от 80%. И според мен не е справедливо. Вие говорите за справедливост. Не може да е справедливо Разград да плаща 6 лева вода,
А на други място, дето имат язовири, дал Господ там да имат язовири, което ги построила държавата, не са ги построили те. И нищо от нямаме язовири да плащаме 6 лева. И преди малко казах, на парите едно време пишеше, обезпечени с злато и всички активи на банките. Язовири, гори, реки са богатство на България. Ние не сме ли България? Разград не е ли България? Африка ли? Какво сме ни? Може би същата цена, тук се пошегува, някои от вас плащат и в Египет. А вие казахте, пенсионер сте, за вас социално поносима ли е тази цена и ако ви е скъпа водата, ще трябва да, ли да се лишите от нещо за домакинството си? Ама разбира се, че трябва да се лиша от нещо, защото моята пенсия е 500 лева. Имам 45 години стаж. Но няма да говорим за пенсиите. А колко сега вода трябва да платите с тези пари? Като цена. Аз ползвам долу-горе 6-7 кубика и имам и разпределение още 2 кубика отгоре. Значи стават 8 кубика. Близо 50 лева. 50 лева вода. 10% от вашата пенсия ще отида за вода. Отива за вода. Така, нека да завършим с къде отиде господин Гранчаров. Че, аз така, искам да кажа. Сам да, понеже сме на финала, има ли вариант... Цената вече е такава, каквато е. Вие ще трябва да я платите. Но има ли вариант да не се стига до следващата година до ново повишение, ако има какъв е той? Тук някой говори за справедливост и е справедливо държавата да бъде солидарна в разходите за поддръжка на тази критична система водоснабдяване Дунав. Също могат да се търсят мерки за енергийна независимост, да се изградят фотоволтаични централи. Ние с господин Монев сме общински съветници. Ако дружество поискани и можем да направим постъпки, да осигурим терени, където да бъдат построени тези фотоволтаични инсталации. Тоест, има ли възможност за диалог между Общинския съвет и дружеството? Все пак това е частно дружество. Разбира се, ние двете страни са ангажирани социално към този проблем. Разбира се. Благодаря. Държавно ли е, казвате, държавно? Дружеството? Да, добре. Така, виждаме какви са настроенията тук в Разград. Хората така или иначе ще трябва да плащат тази висока цена за кубик вода, но поне тази вода да притежава необходимото качество, пристигайки до домовете или до фирмите им. Благодарим ти, Наталия, за това включване, за тази информация. Видяхме наистина, хората имат своето недоволство по отношение скока на цената на водата. Конкретно говорим, уважаеми зрители, за Разград. Оттам се включи Наталия Йорданова. Ще проследим заявките на част от Общинския съвет и докъде ще стигнат тези заявки, дали нещо може изобщо да се промени. След малко